Ето тук намираме се на хубавото комплексче до Сепарева баня на Котвата с 4 минерални басейна. Така хубаво се вижда и планината отзад. Много е посещаемо, имате ли възможност? Въобще не му мислете. Разходете се, елате до Сепарева баня. Минералната вода е много хубава, топло е. Става дума някъде между 30 и 40 градуса. Детски басейн, спързалки, смързалки. Комплексчето е готино. Вече е часа към 7:30. Опразва се, горе има и ресторанти, кафенце. Но почти през целия ден е яко фул с хора. Просто дори да седиш в минералната вода, само дори това е достатъчно. Комплекс Котвата в Сепарева баня.